Отношението ще се определи в голяма степен от това какъв министър на вътрешните работи ще бъде избран и какъв министър на електронното управление. Защо са важни тези две фигури? Именно защото те са в сърцевината на организирането на честните избори, така че в този смисъл е много важно какви ще бъдат неговите предложения, за да се формулира и отношението към неговата кандидатура. В избора на господин Главчев ние не сме участвали. Това е изцяло решение на президента. Но сега голямата отговорност е върху него, защото служебното правителство трябва преди всичко да гарантира честни избори. И ние ще наблюдаваме изключително внимателно неговият избор за министър на вътрешните работи и министър на електронното управление. Двамата висши държавници, от които честността на тези избори зависи най-много. За мен е по-важният въпрос е кой е министъра на вътрешните работи. Защото задължението на служебния кабинет е да осигури преход между два редовни кабинета, да осигури едни честни избори. Вие видяхте по време на управлението на господин Рашков как купения вод направо изчезна. Въпросът е кой ще бъде сега министър на вътрешните работи и дали ще се даде възможност купения вод да определи кой ще управлява България.